Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Въпроси, които са свързани с представянето на Ферари, са изпратили Марин Малашки и Ивелин Иванов, като наобщо въпросите са свързани с това, ще успеят ли Ферари да се преборят и за двете титли, при положение, че правят такива стратегически грешки, като тези, които видяхме в Монте Карло. И втората част така от въпросите, свързана с технологичното развитие, ще успеят ли този път да се развиват в хода на шампионата толкова добре, че да се преборят с съперниците, за разлика от това, което стана през 2017 и 2018 година. Значи, Ферари започнаха 2022 година от най-добрата възможна база за развитие на първенството. Имаха реално най-добре балансирания, най-стабилно конструирани автомобил с подобрена задвижваща система и логично имаха превъзходство в предсезонните тестове. След това, мисля, че в най-малка степен и в част от първите състезания за годината. Въпросът е в това, че направиха наистина доста недопустими за подобен тип организация грешки, като тези в Монте Карло. Имаха и някои малки технически проблеми, но технически проблеми имаха и съперниците им. Red Bull започнаха по-късно с интегрирането на вече окончателния аеродинамичен пакет на автомобила си и стъпка по стъпка балансираха и те своя автомобил, започнаха да взимат превъзходство в определени части на определени писти от началото на първенството. От тук на сетне, дали Ферари могат да се преборят наистина за спечелване на шампионатите тази година, е според мен основният въпрос на шампионата, защото те разполагат с абсолютно всичко необходимо, за да го постигнат. Имат вече един много добре изграден екип, който работи няколко години, т.е. няма някакви сътресения в самата структура. Имат изключително талантливи пилоти и според мен добре ръководен като цяло отбор, който трябва обаче сега да успее да монетаризира, да спечели от това, което е натрупано като база до момента. И много внимателно да развива тази отлична база, с която разполагат. Защото с бюджетните ограничения трябва всяка стъпка, която правиш, да бъде наистина ефективна. Ферари бяха доста предпазливи при промените, които правиха в автомобила си от началото на сезона, което е също една добра новина за техните почитатели, защото не се хвърлиха да правят различни задни крила, както Астън Мартин, да се лутат в някакви посоки на развитие, просто стъпка по стъпка подобриха автомобила си и като задвижваща система, примерно това, което за Майами вече имаха 5 конски сили, 6 ли са. Няма значение, важното е, че при тях има една специфика на работата на задвижващата система, от която трябва да могат да се възползват, но на конкретни писти. Там, където примерно правите са по-къси, не може да се разгърне цялата сила на задвижването на Red Bull и така нататък. Вероятността да успеят е много сериозна, но не бива наистина да се прави нито една грешна стъпка. В един подобен двубой, като този, който те водят с Red Bull и който им предстои да водят до края на годината, трябва действително този път да бъдат много прецизни, много внимателни в промените, които правят, в стъпките напред и в управлението и на пилотите, и на стратегията, и на всичко останало. Защото Матия Биното до сега, поне лично за мен, не е доказал, че е достатъчно добър ръководител в управлението на пилотите. Аз не бих се изненадал, ако в някакъв етап, както впрочем това може да стане и в Red Bull, но възникне сериозно напрежение между Сайнц, който е много амбициран, много иска да спечели най-после и състезание в Формула 1, и Люклер. И тогава нещата ще станат много трудни за тях. А сега разликата в точките съществува и наистина това също е един голям проблем, пред който те ще се изправят, особено ако успеят чисто технически да развиват колата си. Исторически погледнато, Red Bull винаги са били
световните шампиони в развитието. Не би трябвало един вид да очакваме, че Ферари ще имат същото темпо и ще успеят да ги настигнат, особено при положение, че не си взеха всичко, което им се полагаше в първата половина на шампионата. Но все пак си мисля, че вече този отбор, за който стана дума в началото на отговора, с тези подредени толкова дълго време сме говорили за многото новоназначени експерти в отбора, за техните позиции, за хоризонталната структура. Всички тия неща тя най-после да проработят и да дадат резултат. Ако това не се случи, мисля, че всички сме наясно с съдбата и на Биното, и на цялото настоящо ръководство. Много пъти съм казал, примерно, че аз не смятам Игнасио Инаки Руеда за най-добрия в областта на стратегиите, за да остане толкова години тази позиция в Ферари. Но това пък е част от желанието на Биното да не променя нищо и да ги накара да дадат най-доброто от себе си. Не, че и Джеймс Вовс не е правил стратегически грешки, но сега е много важно всичко наистина да се получи. Според мен имат шанс, но просто трябва да бъдат много-много прецизни и действително и всеки долар, който харчат, да бъде добре премислен преди да бъде похарчен и всяка стъпка, която правят във всяко едно отношение, да бъде на изключително прецизно ниво, без никакви грешки. Неща като това, което стана в Монте-Карло, са недопустими, за да спечелиш световния шампионат. И то срещу отбор като Red Bull, който беше толкова силен и през миналата година. Макс вече има натрупан опит, самочувствие и по съвсем различен начин гледат в този екип на битката си с Ферари. Ферари са като един млад отбор в сравнение с това, което имат като съперничество. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.